На уникална находка попаднаха археолози при разкопки на римо-византийския град Залдапа край Крушовското село Абрит. Открита е крипта, която се е намирала под олтара на епископската църква. Откритото съоръжение няма аналог не само в страната, но и на Балканския полуостров. В крипта с такива големи размери обикновено се съхранява ни мощите на няколко светци, коментират археолозите. Надеждата е в следващите дни да бъдат открити и мощи.